мога да играя. Здравей! Умря. Бам-бам-бам, диво! Не да го бия, докато не сляза. Аз не ме вижда. Опа! Стивам така. Здравей! Беше лесно това. О, не Мортис! О, Мортис, това! Не. Мортис много е силен. Много е силен. Аз го нямам. Не да видиш как е Мортис. Обаче Мортис не знае. Не трябва да имам повече купи с тях. Така че не мога. Трябва да имам повече купи с тях. Да ми се пасва. Ало, що не ме биеш? Искаш ли да ти покажа кое е Мортис? Аре да залезне. Ето това е Мортис. Имаш ли Мортис? Не. Сигурно това не е Мортис, имам го. Чакай само. Мортис, чакай, ето го. Ако е Драго. Драко? Драго. Кой е Драго? Какъв ти Драго? Обаче този какъв е. Направи шпагат. Той прави шпагат. Видя ли как направи шпагат? Може ли да видиш сега как прави? Само да го няма. Ето го виж. Направи шпагат. Ама той не може да види. Само веднъж и може. Само веднъж. О, е! Мортис, харесваш ли го? Не играя с него. Много ли харесваш Бросъс? Ами да, само не го игра. Не игра на Roblox. Не знам да го стри. Не съм се купил и няма да го стри. И някой иска да го игра. То каза глупост. Това е на друг език, но аз го разбирам малко. Не го разбирам, но кака ми е казала. Каза, се учил, че ви я бая калп и знаеш какво значи това? Идвайте в бандата на лошите момчета. Как се игра на Бросъс? Лесно. Да го бамнеш. Ама няма как, той не е приятел, той не е брат ми. Това не е брат ми. Добре, Паш. Снимам видео. Дълго ли? Да, дълго. Брат ти къде? Брат ми, ето го. Ето и с въпрос. Майко. Го казвам. Де ти го казах преди малко. Знай си, Лори какво каза, како? Абе, как се викат Карина? Не искам. Малко!
Гаси. Не дейте! Много си зле. Како? Дай ми ги! Ела, казва глупости. Идвай сега, веднага. Абе, идвай. И най-си ви дойде този будник. Боби, идвай на печата. Да, снимах какво говорим, ама аз няма да го качвам. Добре. Като ходим на Берклазия си тръгвам, като няма да го качвам, уби брат си. Няма как да го убия. Но, можеш ли да го отдавиш? Не мога да го убия. Ти са криеш там? Да видим сега дали се той не е. Сега брат ми беше там. Какво казвам? Глупости. Боби, искаш ли да си избера най-големите слабаци? Аз искам да си избера кой съм. Боби, искам и той. Тоя? Тоя, да. Добре, а тук е кой искаш? Играх с него. Този. Друг. Добре, може. Искаш ли този? Да, обаче Селек. Обаче с кой ще ги? Може последно и то. Нали искаш ли тоя? Да. Айде. Какво да? Искам да избирай там. Не е това. Тук има лава. Не, той... Аз се умра веднага. Къде отиде? Изсъбих жълтото за нещо. Какво е жълтото? Какво е жълтото? И тук, когато се появи едно жълто, тогава си имам жълто. Сега си пробвам да ви смажа, ако мога. Откъде разбра, че съм там? Ей, ти! Майко! Се повърнеш. Боби, да знаеш, че още таковам видео. Още го записвам. Да видим какво имаме тук. Служи си много пари. Слаги си пари, бе. Какви пари? Можеш ли да сложиш пари? Да си купиш. Къде можеш да си вземеш пари? От никъде, ама тук тати не ми дава. Знаеш що? Защото това е с истински пари. Как истински? Ами с истински левове. Да, истински левове. Няма да имаме пари за храна, за лампички. Лампички за горе, кружки.
Този го нямам. You are so physical. Oh, did I smell tuna? Друг. Feel the power of music. Let's get this party started. You got wrecked. Time to move to the boombox groove. С кой ще се състезаваш? С други. Срещу тези тримата слабаци. Where did that small red dot go? При да викаш дак или кит. Слабия. Of course, I'm awesome. Здравей! Да, по-скоро чао. Здравей! Чао! Ама няма да има чао сега. Take it up to 11. Последна май да го победя, не знам. Не. Играт слабия. Играт слабия. Победи. Просто исках да ме убия два пъти, за да съм със стоя. Вижте дядо. Той си маха. Той си свърли бомбата след пръдна. Той си изкърти главата, тая падна от високо. И съгласявам се, пак се игра с същите игри. Пак се игра с същите. О-о. Сини се. Да. Къде си отиша? Къде биде? Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Ти се дам тебе с един бона. Здрави се. Здрави го? Не го. Къде? Отпритва на мене с шапката в тома. Да не спиш. Дали да не спиш. Не е възможно. Да види. Да, колко кръв остана? 63 кръв. Yes, пак победи. Следващото видео.
Последния си пробвам да го... Ей, загубих! Don't start believing. Time to shred some foes. Друг от тези герои. О, не, много съм слаб. Ей, от тея. Дано ми избереш желето. Това е желе. И е сладък. О, нещо. Боби, отвори го. Начни просто 4 пъти. Още един. Още един. Само един. Майко. Има с голям късмет и сега идвам. Стой тука. Како? Бобито, знаеш какво? Боби, от епик, от супер рер звезда, виж какво ми се падна от супер рер. Аз го имам. Много яко. Браво. Да, бе. Чакай. Не, може ли от начало? Да. Едно нещо, което аз го наречах мълчи и мисля, че е котка. То не е котка, но аз така си го. Не е котка, добре. Не е котка, ама има гребен. Котка няма с гребен. И го кръстих Мърчо. Браво! Като е сладко. Като малкия моя. Брат, наистина, като не ми е удобно. Добре, отиди от другата страна да хъркаш. Не, ето вече съм сълк, защото ви обичам. Бапито. Да. Браво! Колко имам тук? Слабакко. Слабко. Толка слабко. Drama, please. Да, желе синя. Какво правиш? Жиле. Аз ще го наричам жилето. Жиле. Това се казва скулик. Но наричай се го така. Йо, Рейн, две, ще губи. Боби, искаш ли после да ще кажа нещо филто? Не пеке. Ще ти покажа и това. Ето играта. Да, като си играта, аз играх с това видеото. И ще го видим, ама то е много дълго. Няма да го изгледаме днеска. Утре ще го видим. Ще огледаме стъпла дни. Вече ми играл от един час. Не искам да кажа от един. Два. Загубих. Искаш ли да видим сега? Видите много. 19 минути. Добре. Много малко.